Здравейте, в тази поредица четем елементарни японски книжки в кавички, за да учим японски език, като обясняваме думите, превеждаме на български. Това явно червената шапчица, като виждаме големия лош вълк, но в дясно. Червено е Ака или Акай, носи бутилка и хляб. Важните неща. Аказу Кин. Я да ви. Аказукин. Я ще го копираме. Little Red Riding Hood. Малко да го разбием, защото това не го знам. Аказукин. Японското име за червената шапчица. Ака – червено. Зукин – hood or hooded cloth worn on the head. Червената шапчица. Зукин. Да. Качулка. Супер. Аказукин. Четеме горе-надолу. Това е в оригано. В оригана е, когато канджито е написано с хирагана, как се чете. Аказукин. Яки обувки. Обасан. Значи баба. Окуми. Какво е това? О, боже. Вълк. Някакво. Ето го канчето. Значи вълк. Окуми. Оками. Лудница. Оками. Съжалявам за грешното. Оками. Оками. Много яка игра. Оками играта. Нека да ви я покажа. Да. Оками значи вълк. Ето го. Яко. Оками. Вълк. Табемашта. Изял я. Табемас. Ям. Официална форма на таберу. По-лайт форма на официална. Канчето е за ядене. Табемашта. Изял. Оки. Мими. Хора, хираганът съм забравил. Големи уши. Няма какво да гледам. Ама защо мими? Мими ли беше? Да. Мими. На две мита. Това пише го разкарам. Може да ви е малко нисък левела, ама съм ги забравил. Мими ухо. Може да ви е висок, кой знае. Оки, мими. Оки, голям. Мими, ухо или уши. Японски няма множествено число, разбира се от контекста или от пояснителни думи. Оки, ме. Очи. Големи очи. Но той вече е косплея в бабата. Оки. Кочи. Кочи е уста. Значи може да бъркам произношението си, 100% го бъркам, ама това ми е левел. Но сега сложно. Аказукин о. Та бе майшата. Изява червената шапица. Рьоши.
Да видим дали така се чете и дали означава овец. Не пише нищо. Unscrupulous, dishonest. Не го видим в ChatGPT. Fisherman. Овец може би. Hunting. Ето това не е значението. Овец. Рьоши. Овец. Hunting master person. Супер яко. The hunter went to the mountain. Рьоши га ямейта. Супер. Рьоши овец. Учиме вече. Киримашта. Киримас. Няма да видим. Всичко съм забрал. It's over. Окей. Копираме. Да копираме. Киро. Отрязал я. Да. Киро режа. Ето канчето. Ще ми е добре, ако мога да показвам, ама това е канчето тук. Така ще показвам. Това е канчето Киро. Значи режа. 5 левел канче. Киримашта. Отрязва коремчето, излезнали са бабата и това, червената шапчица. Край.